Така, ние като едни истински домакини сме се подготвили с всичко необходимо и вече можем да посрещнем нашия гост. Ето, нападателят на ЦСКА преминава през първия защитник, минава през втория. Каква футболна драма, дами и господа! Остава последното препятствие преди вратата на сините да бъде пронизана от топовен изстрел. Напрежението е голямо. Футболистът на ЦСКА търси съприкосновение с противников играч и го намери в лицето на сърцатия бранител на сините. Чужденецът с най-много мачове за националния отбор. Любимецът на феновете. Футболистът, който знае повече за италианските мазилки и бои, отколкото красива манекенка за Пауло Коелю. Чаровният Предраг Пажин! Гледайте целите предавания на Да знаеш как безплатно и без реклами на Videobrain TV. Videobrain TV. Гледай нещо умно!